собственик на 7 декара место тук покрай пат от Струмица Радовиш. Не бях довегал 3-4 години тук. Преди една неделя поминах от тук на моят плац. Имаше доста сметищ турно, между другото едно умрено животно, скелет от умрено животно, не се знам дали е крава, дали е конь. И местото е изедно, само коските стоят. Се явих в комуналната инспекция община Струмица. Они ми кажа, това не е наша надлежност, това вика надлежност на комуналец. Се явих комуналец, помощнико вика, ние не можем да отстраняме нищо от тази парцела, додек не добиеме налог от Бранко Георгиев, а Бранко Георгиев не знаме колко ще се врати. Сега тук опасен мерес има. И после бех принуден да отдам от телевизия ВИС, да управлявам случай каник, да снимат това там, да видят, да обявят. Тук не е то место за да се формира, да се фърля смет. То е сигурно от градежни фирми. Вие трябва да наявате дека ако са фател листот, има да плата за се. То не е организиран депония, дек ще може, ако сакат да изтурат смет, трябва да се платят на тези депонии, дек са горе у Добрашинци, па там да си носят. Не тук близко от Струмица, да не трошат нафти, да не дават пари, че ги опропастват собствените парцели. Той век е по-дълг период сигурно турпът. Не е да лаген тук, е става, ние съм я купил, чисто така да се налогя и нямам интерес да лаген тук, не е обработвам, така леже. И преди на неделя, ако бех тук, видях дека ево некой фърля тук сметне без одобрение и така натам. Еми сега мора да преземем мерки да сто изчистя, ако трябва ги ставаме на рампата, отдека ще са отворили влез, за по-навеки да не вляво тук и ги покушат да некой фатан, да некой открием кой е, трябва да плата се на край краева. Мора да се изчистя това, така не бива.